Видеопроект Непознатият Паисий, патрон на основно училище Отец Паисий, село Батово. Биографична справка за Паисий Хиляндарски. Паисий Хиляндарски е български монах, историк и писател, роден около 1722 г. в Банско, малък град югозападна България. Той е роден в заможно българско семейство и още от ранна възраст започва духовния си път. Паисий се установява в Хиляндарския манастир в Света гора, където пише своето историческо произведение «История славянобългарска». Той е една от най-важните фигури на българското възраждане и основоположник на модерното българско национално самосъзнание. Паисий пише «История славянобългарска» в периода 1761-1762 г., а първоначалният ръкопис е завършен през 1765 г. в Зографския манастир. Тя е написана на български език, за да бъде достъпна за широката българска публика, а целта му е да подбуди националното самосъзнание на българите. Това произведение е важно, защото за първи път българската история е изложена по този начин, че да включва както древната слава, така и съвременния опадък на народа. Източници за написването на история славянобългарска и събиране на информация. Паисий е използвал различни исторически източници, като византийски и славянски летописи, манастирски хроники, както и устни предания и фолклорни разкази, които е чувал от други монаси от местните хора. Той е работил с старобългарски и средновековни славянски текстове, за да събере необходимата информация за написването на своята история. Градове и манастири, които е посетил, за да събира информация. Паисий е пътувал из различни манастири в Света гора и е имал достъп до библиотеки, в които са се съхранявали важни ръкописи. Той вероятно е посещавал и други български манастири, като Рилския и Троянския манастир, но основната му дейност е свързана с Света гора и Хиляндар. Освен това има информация, че е посещавал Цариград, Виена и Сремски Карловци, където събира архивна информация за написването на своя труд. Значими цитати от история славянобългарска. Българите са били велик народ, а сега са паднали в робство и забравили своето минало. Да не се срамуваме от своето минало, защото ние сме били велики. Защо трябва да живеем в заблуда като народ без история? Ние българите имаме достойни корени, но трябва да се запознаем с тях, за да се въздигнем отново. Не се забравяйте, братя, защото ако не си спомняте за миналото си, няма да имате бъдеще. Завети на Паисий. Народът, който не познава историята си, е като дърво без корени. Няма да се въздигнем, ако не се научим да обичаме и ценим себе си. Учете се, братя, защото знанието е най-голямото богатство. Това, което не е било написано в книгите, ще бъде забравено. България трябва да се възроди чрез своите синове, чрез тяхната добродетелност и просвещеност. Значимост на Паисий за българската и славянската история. Паисий е от решаващо значение за българското възраждане, тъй като история славянобългарска е основополагащ текст за събуждането на българското национално самосъзнание. Той е един от първите, които обединява българската история и култура в цялостен наратив, достъпен за народа. Творчеството му има силно влияние и върху славянските народи, както вдъхновява сънародниците им да се запознаят с общото историческо наследство. Последовател на Паисий, начело с Софроний Врачански. Софроний Врачански е важен последовател на Паисий. Следвайки примерът му, той също допринася за просвещението на българите и укрепването на националното съзнание. Софроний не само, че продължава делото на Паисий, но и пише свои произведения, които се вграждат в традицията на българското възраждане. Признателността към Паисий чрез паметници. Паметниците, посветени на Паисий, са построени в различни български градове в знак на признателност за неговото дело. Най-известният паметник на Паисий се намира в София, но има и паметници и в други важни места като Банско, Велико Търново, Хасково, Бургас и други. Те са символ на благодарност към неговия принос за събуденото национално самосъзнание и културно възраждане. Паметниците на Паисий Хиляндарски не се ограничават само до България. В чужбина също са изградени някои паметници в негова чест, като символ на признателността за неговото дело.
Ето някои места извън България, където има паметници или монументи, посветени на Паисий Хилендарски. Гърция. Паисий е прекарал значителна част от живота си в хилендарския манастир Света гора, така че не е изненадващо, че в този регион има паметници в негова чест. Хилендарския манастир, който е част от манастирската общност Света гора, има мемориални плочи и статуи, посветени на Паисий. Сърбия. В столицата на Сърбия, Белград, също има паметник на Паисий Хилендарски като признание за важността му за българската култура и история, както и за неговото влияние върху славянското просвещение. Македония. В Скопие съществува паметник на Паисий Хилендарски. Този паметник е част от усилията на Македония да почете великия български историк, който има важен принос не само за българската, но и за славянската история и култура. САЩ. В Чикаго, в района с българска общност, е изградена плоча в памет на Паисий Хилендарски. Този паметник символизира признателността на българската диаспора в САЩ към неговото дело и важност за българското възраждане и национално самосъзнание. Канада. В Торонто, в района с българска общност, също има паметни плочи и монументи, посветени на Паисий. Те се намират в български храмове и културни центрове, които отбелязват значението на Паисий за българската култура и история. Някои от най-внушителните паметници в България се намират в градовете Пловдив, Русе, Силистра, София, Банско и Варна. Извод. Паисий Хилендарски е безспорно една от ключовите фигури в българското възраждане. Чрез своето произведение «История славянобългарска» той създава основата за новото българско самосъзнание и буди народната гордост, която ще доведе до възраждането на България. Делото му има трайно значение не само за българската, но и за славянската история. Благодарим ви за вниманието и честит празник!